Първата ни среща с пациента е ортодонтската консултация. Извършваме първичен ортодонтски преглед, на който установяваме дали има проблем само с положението на зъбите или има и проблем с захапката и кога ще е най-подходящия момент за старт на лечението. За поставяне на окончателна диагноза и план на лечение се изготвя ортодонтски анализ. За него са необходими задължителни рентгенови изследвания, панорамна и телерентгенография, фотоснимки и диагностичен модел от зъбите на пациента. Ортодонтският анализ включва измервания на позицията на зъбите, захапката и техните отклонения от нормата. Прави се компютърен анализ на рентгеновите снимки, задълбочен анализ на фотоснимки и се изготвя индивидуален лечебен план. Това е най-важната стъпка от ортодонтското лечение и отнема време. В него се описват точни цели, продължителност и последователност на етапите на лечение, необходими ортодонтски апарати и видове брекети. Следва обсъждането му с пациента. Ортодонтското лечение започва с поставяне на малки силиконови сепаратори между дъвкателните зъби за освобождаване на контактите с цел подготовка за поставянето на брекетите. Седмица по-късно се поставят брекетите в една челюст, като в повечето случаи това е горната, и всеки брекет се позиционира на точно определено място по зъбната повърхност. Ортодонтското лечение преминава през смяната на няколко броя дъги, като дъгите са тези, които преместват зъбите в желаните посоки. В началото използваме еластични и кръгли, като постепенно преминаваме към четвъртити, които допринасят за по-детайлното коригиране наклона на зъбите. Дъгите се захващат за всеки брекет с помощта на лигатури, които могат да бъдат цветни силиконови и метални телени, при които захващането на дъгата е по-стабилно и плътно. След този етап зъбите изглеждат видимо подредени, но остават да се случат още някои неща. Поставяме финални стоманени дъги, които се огъват с различни чупки и извивки и са необходими за пълното нивелиране на зъбите във всяка челюст. Те ориентират правилно зъбните корени, невидимата част на зъба, и допринасят за постигане на красива линия на усмивката и правилна форма на зъбната дъга. В този етап се коригира и захапката с помощта на междучелюстни еластици, които пациентът сам закачва на определени кукички на брекетите и в определени конфигурации. Пълното съдействие от страна на пациента допринася за постигане на бърз и стабилен резултат. Важно е по време на цялото ортодонтско лечение да се поддържа добра хигиена. Около брекетите се задържат много хранителни остатъци. Нужно е старание и постоянство за почистването им и използване на допълнителни средства за хигиена, като зъбен душ, малки чечици и конци. Когато перфектно подредените зъби и захапка са на лице, преминаваме към срязване на ортодонтските финални дъги. Така страничните зъби са свободни и с помощта на финални зигзаг ластици дъвкателните зъби се заключват в плътни контакти. 2 седмици преди сваляне на брекетите се прави дигитално или аналогово взимане на отпечатък, по който се изработват ретайнерите. Те могат да бъдат снемаеми или фиксирани. Поставят се в деня на сваляне на брекетите и е необходимо тяхното носене за задържане на постигнатия резултат. Сега е време за усмивка. Положените усилия дават видим резултат.